Добър вечер, вие гледате референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Как да се разпредели тежестта между болниците, за да няма претоварване и грижата да стига до всеки пациент? До дни здравния министър ще създаде национален център, който да подобри организацията, преместване на пациенти от една болница в друга, бързо осигуряване на средства за предпазване и на медикаменти. Как да се опазят и да се мотивират лекарите в тази сложна ситуация? За всичко това ще говорим следващия час. Self Research ще проверим с допитване на живо в ефира какви са обществените нагласи по въпроса. Опасявате ли се, че ако се разболеете от коронавирус, здравната система няма да е в състояние да ви лекува? Ето кого поканихме за участие в предаването тази вечер. Добър вечер на професор Асен Балтов, изпълнителен директор на Пирогов. Здравейте. Добър вечер. Добър вечер на Андрей Марков, заместник-председател на Българската болнична асоциация. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер на Деян Попов, неврохирург, президент на Асоциацията за развитие на медицинската общност. Добър вечер. Здравейте. Добър вечер и на професор Григор Димитров от Българската стопанска камара, член на надзорния съвет на Националната здравноосигурителна каса. Всъщност преди малко идва от заседание, което обсъждало бюджета. Поредно това ще бъде интересна тема за нашия разговор. Сега е време да започваме. В началото да ви помоля с бързи коментари по така наречената тема на деня. Маски на открито до края на ноември и карантина от 14 на 10 дена. Професор Балтов, смятате ли, че тези мерки са правилни? Смятате ли, че те ще ни помогнат да се върнем в малко по-предишната ситуация, предишните седмици, когато нямахме над 1000 положителни теста? Що се отнася до карантината 10 дена, мисля, че когато говорим за контактни от първи ред и втори ред, според мен това е съвсем нормално, да се намали и да не е 14 дена, да е 10 дена. А другия ви въпрос относно носенето на маски на открито. Днеска, доколкото разбирам, е имало така събиране на двата борда по инфекции и на борда, който е по епидемиология. И самите членове на тези бордове са предложили това на министъра. Аз лично имам по-особено мнение, но разбира се, мисля, че това ще стане ясно в следващите 24 часа какво ще се случи. Доктор Попов? Да. Ами, честно казвам, лично приветствам тази идея, че трябва. И в много и други европейски страни общо взето това е въведено вече и то не е от сега. Просто не може да си позволиме в този момент да... Не може да си позволиме в този момент да се съобразиме с скептицизма, честно казано, на голяма част за жалост от обществото, че това нещо не съществува или не. Професор Димитров, според вас тези мерки могат ли по някакъв начин да ни помогнат да овладеем ситуацията? Лично аз нося маска винаги, защото пазя не само себе си, пази и околните. Може би това трябва да бъде и мотото за всички ни. Пази себе си, пазиш и околните. Сутринта в тролея, в магазина, библиотеката и където отидеш, трябва да я носиш. Аз считам, че това е даже би било задължение и дълг на всеки един, не само да пази своето здраве, а да пази здравето на околните. Господин Марков? Без съмнение, всяка мярка в момента е добре дошла и полезна. Нямаме никакво колебание, че трябва да сме най-строги към себе си и да сме взискателни и към околните. Това би помогнало много. Тоест, търпимостта на обществото към прояви на неспазване на определени мерки, при условие, че имаме ситуация, която ни застрашава всички, мисля, че нямаме никакво колебание да спазваме безусловно не само това, но да бъдем още по-стриктни към членовете на нашето семейство и на околната ни среда. И тук поставям един въпрос, който много хора ни пишат и миналия вторник, като правихме темата за коронавируса и сега, когато ще говорим за управлението на тази криза, че се получава реално един дисбаланс. Заведенията нощните работят и там никой не знае какви мерки се спазват. Очевидно хората не ходят с маски. В същото време университети и училища минават на дистанционно обучение заради случаи на положителни тестове и заразени. Може би трябва да има някакво по-цялостно преосмисляне на всички тези мерки в пакет, ако ги променяме. Така ми се струва, професор Балтов. Аз лично съм скептичен относно носенето на маски навънка, особено когато сме в... На открито, да. На открито, на широки пространства, да. Говориме. Паркови.
паркове, примерно в планината, или когато сме на туризъм, да, на морето, на вилата, с примерно едно члено, 5 до 8 члено семейство. Но когато става дума за масови прояви навънка, когато имаме повече, примерно от 20 човека събрани на едно място, риска наистина се повишава и може би тогава наистина трябва да се носят маски. Но това е нещо, което може би трябва първо да се доизчисти в следващите 24 часа, защото има наистина несъответствие. Що се отнася до нощните заведения, моето мнение, както и за офисите, когато има повече от 10 човека, които работят на едно място, мисля, че е редно тези хора да носят маски, защото мога да ви кажа, че и днес имаме случай, фирма, която си направи при нас PCR изследване, се оказа, че от 30 човека 6 са положителни. Тоест, това, че те не са носили в офиса лични предпазни средства, е направило така, че риска се увеличил и ако има един заразен, той е заразил още хора около себе си. Предал на още петима. Това е. Значи аз би казал, че има два аршина за мерене. Uh-huh. Аз поне съм преподавател. Студентите могат да ходят на дискотека, а ние трябва да ги обучаваме дистанционно. Има нещо, което не се вързва, както казват. Защото аз лично повече от 30 години преподавам, знам, че това е най-лошата форма на обучение. Дистанционното обучение. За първи път тази година аз обучавам студенти, които не съм ги виждал. И няма да ги познавам. Което е нонсенс. В същото време ти имам право да ходят на дискотека свободно. Без маска, без нищо. Трябва да се помисли. Сега продължаваме с данните от едно допитване, което анонсирахме и в новините преди малко. То е направено от Alpha Research специално за нашия разговор тази вечер. Опасения за възможностите на българската здравна система в условията на коронавирус. Участвалите в това допитване на Алфа са давали до 3 отговора и сега да видим как те степенуват рисковете. На първо място 60,6% се опасяват от липсата на достатъчно медицински специалисти. Над половината от липсата на достатъчно дисциплина у хората, това, което говорихме, носенето на маски и спазване на дистанция, липсата на достатъчно модерна апаратура за интензивните отделения, липсата в България на достатъчно лекарства, да видим следващата част на графиката. Непоследователната политика, мерки за противодействие на коронавируса, недостатъчно предпазни средства за лекарите, недостатъчно тестове за откриване на заразени с коронавирус. Нямам големи притеснения, казват на фона на останалите резултати малко над 7%. Професор Балтов, колко специалисти в момента работят в COVID-отделението? На какъв режим на работа са и има ли... Вчера казахте, че има проблем с леглата, няма легла. Лекари има ли? Всъщност, точната дума е, че леглата са точно определени, които се използват за пациенти с коронавирус. Те в един момент се запълват. Естествено, това е изключително динамичен процес, защото ние всеки ден приемаме, но и изписваме. Да. Мога да ви кажа, че до момента в Пирогов, само за октомври месец, са приети на лечение 144 пациенти с коронавирус, от които са изписани 79. Тоест, това е един динамичен процес. Ние имаме кадрите, които да обслужват тези пациенти. Със сигурност имаме и медикаментите, със сигурност имаме и личните предпазни средства. Единственото, което от всички тези изброени неща, което е за мен е така притеснително, е, че има много болници, където, за съжаление, няма достатъчно медицински специалисти. И най-вече, когато говорим за реаниматори, защото знаете, че те са изключително така намалени като първо, че ги няма във всички болници и второ, че това е строго специфична дейност, която дори не всеки реаниматор-анестезиолог, защото те са една обща специалност, но всъщност реаниматорите са едно общество, което е много по-встрани от анестезиологията. Освен, да ви помоля за кратък отговор тук, освен реаниматорите, върху които поставяте акцент, останалите медици, които работят в такова COVID-отделение, трябва ли да са строго профилирани в някаква определена специалност? Първоначално се смяташе, че те трябва да са инфекционисти, но аз лично смятам, че това не е необходимо, защото Пирогов е един от примерите, където виждаме, че ние имаме двама инфекционисти, а всички останали са интернисти, кардиолози, хирурзи, травматолози.
но инвазивни кардиолози. Това са хора, които постоянно влизат в лечението на тези пациенти. Защото тези пациенти не са болни само от коронавирус. Те имат множество други придружаващи страдания. Някои дори се отключат по време на тяхното заболяване. Имаме дори и хемодиализа, което включваме понякога задължително, когато имаме по-тежка бъбречна недостатъчност. Така че трябва да има едно комплексно обслужване на тези пациенти. В никакъв случай не говорим за едно специализирано лечение в една специализирана болница. Господин Марков, така или иначе, действително ние виждаме много сериозна картина, особено в болници в някои региони на страната. Такъв проблем има в Шумен, такъв проблем има в Благоевград като област. Частните болници участват ли в момента в битката с COVID-19? На общо основание. Няма никакво колебание. Аз споделям мнението, че специалисти има. Просто всичко е въпрос на организация и, както виждаме, картината се мени динамично. Тоест, ако в началото говорихме наистина за специалисти с определена специалност, които могат да лекуват това заболяване, в момента тя е променена в огромна степен и участие в този процес взимат специалисти от всички специалности. Много от тях учат и в движение, а и самата професия на лекар е така, цял живот се учи. Ние виждаме, че все повече и повече случаите завършват с един добър край, т.е. смъртността в абсолютно изражение при заболяли намалява. Очакваме това да бъде вече по-динамичен процес, да може да стигнем до един по-добър резултат. И аз съм оптимист предвид на картината, която дори вие представихте. Ако направите след 2 дена подобно проучване, убеден съм, че тя ще бъде променена в позитивна посока. Но основното, което трябва да обърнем в момента внимание и на нашите граждани е самоучастието, дисциплината, самодисциплината и вниманието към този проблем, който изисква наистина напрежение не само на лекарите и на хората, заети в този процес. Лекарите в момента, без никакво съмнение, са героите на нашето време. Нямам колебания да го кажа. Мисля, че слава Богу, вече това се признава и в медиите. Знаем колко от обикновените граждани биха се спънали, паднали или оплашили, избягали, когато чуят само, че наоколо има пациент с коронавирус. За нас това е ежедневие, за нас това е нормално съществуване и мислим, че всички останали граждани трябва да бъдат съпричастни в този процес и да са активни за това да не се развие до гигантски размери този проблем. За нас това, казвате, ежедневие, ние трябва да свикнем, но доктор Попов със сигурност е изключително сложно на лекарите в този момент. Още повече, като взимам предвид това, което каза професор Балтов, че утре едва ли не на всеки лекар в една болница може му се наложи да трябва да спасява човек, който има осложнение от коронавирус. Вие какви настроения усещате във вашите колеги, в по-младите лекари? Работи ли им се в българските болници? Ами определено, честно казано, трябва и да признаем, че голяма част от тежестта също така на изобщо по COVID отделенията беше поета и от доста голяма част и от млади колеги. И те го поеха с отговорността и с желанието, нали, не са били в голямата част, предполагам, такива са и наблюденията, заставени, така да се каже, да осъществят тази медицинска дейност. На мен лично ми е малко по-трудно. Аз не съм бил в COVID отделението, и като моята болница не е имала такова нещо и съм неврохирург. Мотивация има, определено, но това не е достатъчно, защото само на мотивация за 3-6 месеца какво става, когато в един момент и умората дойде много тежка и тогава вече не може само на мотивация да разчитаме за лечението. Не само сред младите, а и сред по-възрастните колеги, разбира се. Григор Димитров, казах вече, че днес участвахте във важна среща, важно заседание, което обсъжда парите на касата за следващата година. Какво чухте там, което е много важно сега да кажем? Обсъдето, днес се прие бюджета, т.е. Надзорният съвет на Здравната каса прие окончателните параметри на бюджета на Здравната каса за 2021 година. Повече пари ли ще има? Значи 347 милиона е увеличението спрямо миналата година. За първи път голяма част от увеличението не идва за сметка на здравноосигурителните внески, а идва за сметка на трансферите, които държавата прави за здравното осигуряване, което е положително. Общо взето във всички основни дейности
ръстът ще бъде около 7%. Ние отделихме на вчерашното заседание, два дни имаме заседание, отделихме много голямо внимание на приходната част на бюджета, защото аз участвам повече от 10 години в здравната каса и винаги съм се тревожил за разходната част. Сега притеснението е друго. Сега притеснението е приходната част на бюджета, тъй като виждаме безработица, отрасли не работят, но представителите на НАП и на Министерството на финансите ме убедиха, че приходна част, която предлагат, е защитима. Днес, освен бюджета, който приехме, приехме промени в няколко закона, които да осигурят финансово дейността на лечебните заведения в условията на коронавирус. Бих могъл да кажа така образно, да кажа, че ние специално за лечебните заведения, за да осигурим надежност в финансирането, създадахме 4 пояса или 4, как да кажа, 4 степени на защита. Първата степен на защита е, че онези болници, които работят и, не, и нямат повече от до 85 на 100 от заработеното, касата им гарантира 85 на 100. Тоест, те няма да останат без възнаграждение, тъй като има, аз ще кажа, има и голям отлив на хора, които се лекуват. Втората част, това е онези, които работят, така да се каже, на осигурителния принцип, които заработят онова, което има до 100%, касата ще им плаща. Две нови неща има. Днес се взема решение за определен тип болници, които имат необходимата инфраструктура, инфекциозни отделения, интензивни отделения, те, поред и критерии, които са определени от здравната каса, да получават, приходи, които са малко по-големи от останалите заведения, тъй като те изпълняват, така се каже, стратегически задачи, национална сигурност и така нататък. Освен това, за първи път се намества и държавата в най-горния пояс, т.е. взима се така, предложение в закона, Министерския съвет, чрез бюджета на чрез бюджета на Министерството на здравеопазването, да оказва помощ, финансова помощ на онези лечебни заведения, които са заети в борбата за коронавируса. Това е много съществено, е много важно. Тоест, аз съм, така грубо казано, спокоен, че поне в тази система, ще има някаква гаранция. Разбира се, защо направихме трети и четвърти пояс. Защото се оказа, че онези болници, тип Пирогов, големи болници, в които се знае, че се лекува коронавирус, там има по-малко посещение на болните, като се притесняват от това, че там се лекуват. Което те от една страна изпълняват своите задължения по коронавирус, от друга страна не могат да достигнат параметрите, които да, имат. Да не стане така, че да се накажат болниците, които имат много пациенти за това, с коронавирус. И за да няма това нещо, което казвате вие, се въведе именно целево финансиране за този тип лечебни заведения. Парите на мен ми звучат отново много. Това вече става някакво клише. Ние всяка година в края говорим колко много ще са те и колко повече. Тези пари ще стигнат ли до лекарите? Самия има факт ли някакъв начин драстично увеличение на лекарски заплати и възнаграждения? В тази ситуация, значи аз говоря мое мнение, в тази ситуация, с този бюджет, с тези вноски, които правим за здравеопазване, ние не можем да си позволим това. Още повече да не забравяме, че тази година очакваме намаление на брутния вътрешен продукт между да стигне минус 3,5-4,5. Минус 3 да намалее. А за следващата година смелите прогнози, за мене смели прогнози са 2,5-3 максимум ръст на брутния вътрешен продукт. Сега да включим и останалите. Професор Балтов, това успокоително ли звучи, което чухте? Ами, мисля, че за мене поне малко спокойствие ще вдъхам във всички работещи в Пирогов, защото това, което се наблюдава в тези 6 месеца, е първо, че наистина потока на пациенти намалява, но това, което са като разходи на болницата, пък се увеличава. Защото ние използваме много повече медикаменти, даваме всичко от себе си, за да може да лекуваме тези пациенти. И накрая, като тегнем чертата, се вижда, че разходите са ни, примерно за определени неща, са ни станали 2 до 3 до 5 пъти повече спрямо това, което имало миналата година в първите 6 месеца. Колко е средно, да кажем, разхода на един пациент с COVID, който е на болнично лечение? Много е важно колко пациента лекувате. Ако лекувате 6 пациента в рамките на един месец и за тях трябва да ползвате ресурс, който да речеме от 50 човека, разходът ще е фантастичен.
Но ако лекувате 150 човека с коронавирус, разходът ще, примерно, ще влиза в това, което се дава в момента, около 1200 лева. И пак казвам, много е специфично, защото примерно има някои пациенти, които са с имунен дефицит, които се налагат допълнително имунотерапия, която е изключително скъпа като себестойност. Не говорим изобщо тук за възнагражденията на хората, говорим само за консумативи и необходимите лекарствени средства. Андрей Марков. Ами аз бързам да реагирам, защото ме впечатли вашето заключение. Заключението типа много пари, страшно много пари. Сега ще почвам веднага с това, че въобще не е вярно. Значи те са повече, слава Богу, че са повече. Много се радваме, че са повече, но въобще не са много. Парите, които току-що бяха цитирани, са горе-долу половината от парите, които харчим за здраве България, за здравеопазване България. Тоест, ние имаме един огромен процент от средства, които не влизат в публичните, и това е огромен процент, огромен проблем и на държавата, и на здравеопазването. Знаем, че от години се мъчим да променим тази ситуация. Знаем, че имаше намерение сегашния екип, всъщност предишния екип на Министерството, с идеята да се внесе един проект за промяна на системата на финансиране на здравеопазването. Не успяхме поради тази ситуация. Първо, знаем, март месец навлезе проблема с коронавируса, след това започнаха други проблеми, международни, включително и вътрешни и така нататък. Но с една дума, парите не са страшно много. И сега веднага тук хората казвате, добре, къде в света има толкова много болници и на толкова малко население? Сега тук също има една заблуда. Нали? Не са ли болниците много, а не парите малко? Знамена. Болниците, като когато кажем страшно много, са нека да не забравяме, че ние от болниците, които имахме, направихме много болници. Да дам елементарен пример. В състава на бившата Александровска болница, в момента или в територията на бившата Александровска болница, днес имаме 15 болници. А тя беше една. Тоест, дали са станали повече болниците, като абсолютно изражение, вярно, да, бройка. Но реално това е една болница, там са разкрити няколко болници вече. Ние сме свидетели на тази промяна. Този факт не важи само за Александровска болница. В много болници в страната имаме присъствие на няколко лечебни заведения. На един етаж, на два етажа, регистрирани по един или друг начин. Тоест, знаем, че има разкрити като абсолютна бройка повече болници, но много добре знаем, че в България останаха неизползвани огромни сгради, строени за болници, които постоят и се рушат и които унищожават нашето национално богатство, защото сградите са и национално богатство. Но в същото време пък се построиха много нови болници, частни. Което беше голяма грешка, защото тези болници и тези инвеститори, вместо да инвестират и да довършат това, което е правилно за болници, те бяха принудени да инвестират там, където и кой както може, и по този начин да деформират реалната картина на болничната система, и тя реално се деформира. Ние казваме 400. Абсурд. Доктор Попов, усеща ли се, когато човек е част от екип лекари, когато всеки ден работи в болница, от какво се усеща най-силно недостиг? Недостиг на мотивация, ниски са заплатите, няма, мисли се постоянно за пари, когато се говори за лечение. Кое? То беше обрисувана една много красива картинка, как ще има много пари и така нататък. Истината обаче е, че до голяма степен, особено в държавните болници, честно казано, доходите през последните 10-20 години не са кой знае колко са се качили, и има голямо негодование и от страна на самите колеги, което е нещо нормално. Тезата, че са станали много болниците, защото в Александровска има 15 болници или други са разпределени на етажи, обаче някакси не е издържана в предвид, че се настроиха толкова много частни болници. И трябва да си признаем, че през последните 20 години това си е държавна политика, да се измести здравеопазването от държавните болници към частните болници. И то се постигна. Това се деформира в крайна сметка, както вие казахте. Аз мисля, че има грешка, едва ли е държавна политика. Това се случи в крайна сметка. Да, разбира се, да. Да, това се случи в крайна сметка. Кажете, аз мисля, че в годината, която ни чака, която не смятам, че ще бъде по-леко от тази година, за съжаление, важно е да има една устойчивост на доходите. Важно е хората да са спокойни, че те няма да им паднат доходите по това, което взимат в момента. Защото всички ще преживеем, дай Боже, още една година и да мине тази криза и от тук нататък да тръгнем напред. Но това, че има устойчивост, че се дават повече пари, това е добре. Това за всички мисля, че ще е добре. Вижте, когато говорим за много болници, нали, има, когато цифрите говорят, трябва да мълчим. Две болници в България, и те са провинциални болници, имат 11% от бюджета за пари в болнична помощ. И 20 болници са около
38-40%. 50 болници в България имат някъде над 60% от бюджета за болнична помощ. Това показва най-малко две неща. Свръхконцентрация и от друга страна разсеиване на останалите пари. Но тези, които аз изборих, в тези болници се поема, така да се каже, националното здравеопазване. В София, където има над 60 болници, 30% от населението на България се лекува. Тоест, като прибавим софиянци, над те се лекуват в България. Тоест, когато говорим за многото болници, аз ще кажа, големия проблем сега не е финансирането на големите болници. Както казах, ще създадем тая мрежа. А кой? Проблем е общинските болници. Тъй като опита, който аз имам, от години показва, че увеличаването на цените на клиничните пътеки, за да могат те да се самоиздържат, не изигра никаква роля. Напротив, от увеличението спечелиха по-големите болници, понеже имат по-голям оборот и повече болни. Очевидно за общинските болници трябва друга политика. Добре, но сега така или иначе ние се намираме в една, как да кажа, наистина сложна ситуация и този път аз смятам има разбирането на обществото за това да се разпределят парите така, че никой да не се чувства изоставен без значение къде живее. Аз като четох за този логистичен щаб, който ще се създава, там беше даден един пример. Например, област Благоевград. Дам го като пример. В Гоце Делчев е някаква много-много тежка ситуация. И изведнъж се оказва, че легла в съседни градове, в болниците за COVID има, но ние чуваме драматичната част на всичко това. Някак си, не знам, много бюрокрация и по-малко гъвкавост. Точно кажа, сега, когато днес, трябва да се овладява положението. И защо трябва ли да има всяка болница, в крайна сметка, като имаме над 1000 случая, ми всяка болница да трябва да има легла? Днес този въпрос го решихме последния начин. Дава се правото на РЗИ, там където има, разбира се, критерии, в рамките на леглата, които разполагат, РЗИ да открива клиники, т.е. отделение за коронавирус, като веднага здравната каса сключва договор с тях, без всякакви бюрократични прояви и започва да изплаща това. Т.е. дава се възможност бързо да се реагира и да се приспанат онези съществуващи прегради, които бе да го съгласуваме, да го направим това. Тоест РЗИ сега в момента се дава такава възможност. Това бързо да се реагира бързо. Другото, което мога да кажа е, че примерно ако имаш в една болница разкрити 10 легла и от тях са заети 9, ти изведнъж тръбиш по всички медии, че имаш 90% заетост на леглата за коронавирус. Да. А други болници се превръщат в дядовата ръкавичка и там няма отказ и постоянно прибират и взимат и от други области и никога не отказват. Не е редно това нещо. Затова трябва да има наистина на местно ниво общините, областите, областното РЗИ. Тези, които трябва да вземат решението и да преценят къде трябва да има да се открият нови легла, какви хора ще работят в тях. И ако това наистина е една истинска болница, няма как да казва, че нямат инфекционисти и затова не могат да работят коронавирусни пациенти. Напротив, трябва да има всякакви специалисти, които да помагат и да работят. Господин Марков, трябва ли всяка болница има готовност за легла, които да приемат? Не, правилно, от която и гледна точка, според мен, да разсъждаваме тази посока. Всяка болница. Знаем много добре и имаме правила за това къде е добрата медицинска практика. И там, където има необходимост, трябва да се разкриват повече легла, според възможностите на болничната система. Тоест, считам за съвършено правилно днешното решение, РЗИ да решава по места къде и колко легла в коя болница да бъдат открити. Защото в противен случай съществува опасност заради 5 легла, както каза и професор Балто, в една болница, да отчитаме 100% заетост, а да блокираме болница с примерно 500 легла, защото имаме 5 заети реанимационни легла, защото аз това, което цитирам, е абсолютно точно. Да. Нали, имам предвид и конкретна болница. Защото не е без значение дали имаме 5 легла реанимационни в една болница с 500 и 5 в една с 50. Нали, картината се променя драстично, да не говорим, че и на обществото струва по-скъпо, когато имаме картината описана от професор Балтов, и това разпределение трябва да следва една нормална
без съмнение медицинска логика на първо място, а след това и начин да се издържа тази система, защото без да осигурим средствата, тя не може да функционира. Има още един проблем, който тук преди няколко дни четох един коментар в италианската преса, един от главните редактори на голям италиански вестник е с осложнение от коронавирус и той пише от болницата и много критичен материал, че те не са си направили нужните изводи, не са се подготвили за втората вълна, не са подценили с ситуацията, която в момента отново се осложнява. И той казва, трябваше спешно и много сериозно и амбициозно да търсим кадри от чужбина. Изведнъж си представих, ако всички европейски болници започнат да търсят кадри от чужбина, доктор Попов, с това, което предлагат те, какво ще правим ние? Извинявайте, какво ще правим ние? Те отиват. Това е реално основният проблем. Всичко друго е въпрос на някаква реорганизация на легла и така нататък. Ама виждаме много често, особено в по-малки градове, по-малки болници, как като се разболеят един-двама лекари, започва да се изпитва този кадрови тежък недостиг. Сега, въпросът е, че към сегашния момент, днеска гледах, това не е въпрос, това не е проблем, който стана през последната половин година. Кадровия въпрос е доста тежък точно в последните 10 години. Точно така е. Хората тук пишат, ние проспахме този въпрос, неглижирахме го за липсата на медицински кадри и сега си сипем пепел по главата. Сега, направих си труда, нали, да видя в Статистически институт някакви данни общо взето през годините, да ги се отнеса към някои събития, които се случиха през последните десетина години. Сега, 2014 година имаме 8,2% млади лекари, което млад лекар означава лекар до 35 години, да, в системата на здравеопазването. Това беше следствие на неглижиране на много дълги години, изобщо новозавършващите и на по-младите колеги. За щастие имаше една промяна в наредбата, която е относно специализациите. И може да забележиме, че наистина през последните 6 години имаме повишаване на почти двойно от 2200 в абсолютна стойност горе-долу лекари до 35 годишна възраст в системата на 4200. Защо се случи това? Имайте предвид, въпреки буксуващата и липсващата здравна реформа, това беше промяна на един подзаконов нормативен акт, който урежда специализациите в рамките на България. Той доведе, виждате, до едно почти двойно увеличаване на този процент лекари в системата на здравеопазването до 35 годишна възраст, а той трябва да е някъде около 25%, за да имаме някакво адекватно разпределение в горе-долу от 25 годишна възраст до 65 годишна възраст. Това са 4 декади, в които трябва все пак да имаме някакво плавно разпределение на кадрите. Какво каза тази нова наредба, която също беше доста атакувана от много... Какво? В едно-две изречения най-важното кажете. В едно-две изречения тя категоризира и даде ясно, каза, че специализантският труд е труд, което допреди това го нямаше. За това ли професор Балтов сега толкова специализанти и могат да се включват в помощ, особено в тази ситуация в болниците? Също четох, че студенти, които все още са в медицински колежи, в медицински университети, също се опитват болниците да привлекат. Какво сочи опита ви с млади хора? Политиката на Пирогов, откакто аз съм директор, е да назначаваме минимум 50 нови специализанти всяка година. Тоест, ние в рамките на 5 години вече имаме 4 години имаме 200 специализанти, които са назначени в Пирогов. Това всъщност е новото поколение, хората, които в момента са буквално всеки ден на първа линия и които изнасят цялата тежест, както каза и колегата, това е изнасят цялата тежест на коронавирус, като в Пирогов. Затова аз изключително съм благодарен, че тези хора работят при нас и смятам, че политиката трябва да е точно така, да им се дава възможност да работят, да се учат, да получават възнаграждение. Никой от тях не работи даром. Всички от тях работят срещу възнаграждение. Естествено, когато работят на първа линия в момента, получават и допълнителните пари, които са за първа линия. И смятам, че тази политика трябва да продължи не само при нас, а във всички университетски най-малко болници, защото те правят това да се случват младите хора, да остават в България и да се учат, а след това вече те, може би, ще станат едни добри специалисти в много други болници. Понякога
някаква дребна промяна, както казаха, дребна промяна, променя толкова много нещата. Примерно ние, здравната каса, нямаше право да сключа договор с специализанти, за да им плащаме. При тази промяна, която се направи, ние сключваме договор. Той е равностоен партньор вече на здравната каса, получава възнаграждение и по този начин... Вижда резултат от труда си, да. Така е. Заповядайте, да. Доктор Попов започна на тема, но имахме нужда малко да я продължим. Каква е причината много от младите лекари да не остават в България? Задаваме ли си този въпрос? Нали? Питаме се, но като че ли не търсим отговор и не чакаме да получим отговор. Според вас какъв? Не ви разбрах. Според вас какъв? Според мен има много причини. Според мен е финансова. Мога да цитирам няколко сега веднага, защото едва ли ще имаме време да изброим всичко. И аз мисля, че може кажете да... Кажете две да видим дали доктор Попов ще каже, че е така. Добре, ще може да подразни много хора, обаче ще кажа нещо. Преди няколко месеца премиера започна една инициатива в държавата, която беше изключително положителна и вероятно беше подсказана от Европейския съюз. Т.е. ние имаме полза от това, че сме в този съюз. В нормалния свят хората, които заемат държавни и ръководни длъжности, могат да го правят до 65 годишна възраст. И тогава, когато се навърши тази възраст, говоря и за здравеопазване включително, никой не пита и няма коментар. Тези хора освобождават ръководните позиции и остават на работа, ако са необходими на лечебното заведение, на обществото, без никакво колебание, защото те са важни, те могат да предават опит и да помагат и да работят. У нас това не се случва. Тоест, къде се реализират младите? Аз имам половината от моето семейство в чужбина поради тази причина. Завърши човек от моето семейство в чужбина, дъщеря ми, дойде опита в България и каза, нямам шанс да се реализирам. Не мога да пробия никъде. Ето, доктор Попов ще каже. Следващия аргумент, естествено, ние знаем много добре, че без никакво съмнение, начинът на заплащане на младите специалисти има много дефицити. Тоест, големите средства, защото в момента вие казахте, че те са големи, не отиват и не се разпределят така, че младите специалисти да са заинтересовани и да могат да се борят за това да останат в България. По-лесно им е да отидат в чужбина и те в момента, преди малко стана дума, колко от нашите лекари отидоха за да пълват дупки в пробойните на COVID-системата в Италия? Много. Мога да цитирам имена. Приятели, познати, те са от нашия. По темата за младите специалисти, как биха коментирали гостите ви изпращането, чета дословно, на млади лекари в помощ на инфекциозно отделение чрез жребий, защото никой не иска да отиде? Руска рулетка. Руска рулетка, да. Просто ми се стори цинично да го кажа. Не съм запознат, нали, с конкретни случаи. Не съм и аз, затова направих оговорката, че чуя нещо дословно. Няма да стане, аз ще цитирам само един пример. Аз съм кум на първата лекарка, загинала от корона в България. Една млада жена от Сливен, тя играеше с моите деца. Нея привлече никакъв жребий, нищо друго, освен моралния дълг, защото тя наистина е стойностен лекар, а такива имаме много в България. Тя беше първата загинала и никакъв жребий и никакви административни мерки не бяха в състояние да я накарат. Има организация, която може да реши този проблем. Да, винаги съм бил на нея, тъй като е много съществено това. Да, наистина има много такива колеги, така, но това не решава проблема. Не ентусиазма не решава един проблем. Той може да го затули, така да се каже, за някой друг месец, но в дългосрочен план това ще пропадне. И това се видя, това е същия въпрос, както беше с предишната наредба, когато ще стискам 4 години да не ми плащат и хората бяха тежко демотивирани и затова заминаваха тогава. Сега, относно жребия и това, винаги съм смятал, че негативните, нека така да кажем, стимули не са решение и няма да доведат до нищо хубаво. Базирането на това отиване в COVID-отделение и така нататък трябва да бъде първо, отговорност, разбира се, и на държавата, чрез, например, чрез тези стимули от 1000 лева, които се плащат, които обаче явно и не са достатъчни, тъй като явно няма достатъчно хора, както разбираме от този коментар. И положителният стимул е този, който ще ни доведе в дългосрочен план до някаква решение. Сега още две, ако ми позволите мнения, защото те са точно по това, което говорим в момента. Нека кажем нещата както са си. Докато един доктор не получи 3000 лева заплата, тук хората просто, това им се струва една достойна заплата, той ще търси реализация в чужбина. Следователно, парите в държавата се разпределят неприоритетно, особено в такава криза. И още едно мнение, което е провокирано от моята реплика, че болниците вероятно са много и много хора така мислят.
Но тук хората ми обръщат внимание, че ако живееш във Видин или в Смолен, където няма определени специалисти, всъщност болницата, която може ти помогне, е Пловдив на 110 км или 250 до София, както е в Смолен. Видин също позната ситуация. Професор Димитров. И още, искате ли още едно? Да. Къде бяха лятото специалистите, които трябваше да подготвят социалните системи? Тогава имаше затишие, сега отново в стихията пак ще търсим спешни решения. Значи, от дълго време отстоявам позицията, това е лична моя позиция, че държавата няма политика по отношение на здравеопазването. Последователна политика. По това се личат и резултатите, които имах. Ако ние имахме последователна политика по отношение на въпросите на здравеопазването, тя беше национален приоритет, тези неща, които говорихме, нямаше да се случат. Защо? Първо, ние изтървахме проблемите с медицинските сестри, за тях започвам с тях. Точно тук се говореше и за това. Нямаме медицински сестри. Аз бях министър на здравеопазването далечната 90-та година. Медицинските сестри бяха 83 000 в България. Сега не могат, са 26 000 и не могат, както казваме, да направят дежурства. Те не могат да направят график. Четири пъти по-малко. Това какво означава? Най-малко две неща. Политика по отношение на тези кадри и второто нещо, проблема с заплащането. Ние този въпрос не го решихме, затова и напуснаха. Сега, общо взето, средната възраст на сестрите в България е около 50-52 години. Няма младо попълнение. Младото попълнение заминава в чужбина веднага на работа. Това е първото нещо. Когато започнах да говоря, аз не казвам, че има много пари в здравеопазването. Ще кажа само един пример. 5 милиарда е бюджета на здравната каса. Ако сметнем, че имаме 5% инфлация във всичко, това са 250 милиона, за да имаме старото положение. Тоест, ние казваме, цифрата звучи така привлекателно, 370 милиона, но ако отчетем увеличение на заплати, вода, ток, електричество и какво ли не друго, тези пари са нищо. Тоест не са много. Тоест не са много тези пари. И другото, което аз тук добре, искам... обаче, извинявайте, просто докато ви слушам си мисля. Сега ни гледат медицински сестри и си казва, добре, 370 милиона. А ние стоим на тези заплати. Как да се обясни логиката на всичко това, което създадохме в последните просто, години като система? Сметката е проста. Последните 30. 50 на 100... Значи първо увеличението за болничната помощ ще бъде някъде около 120-130 милиона. В болницата 50 на 100 от средствата, които придобиват, се отделят за така наречените консумативи, материали и издръжка на самото лечебно заведение. Тоест, веднага от тези 120 милиона, го кажем, 60 милиона отиват там. Останалите са за възнаграждение на персонала. Очевидно, че трябва да има друг подход. Трябва да има преструктуриране на мрежата. Преструктуриране на мрежата. Но не е ли сега подходящия момент да се направи това преструктуриране? Сега, и казах преди малко, това, което професор Балтов. Това, което направихме в здравната каса е как да осигурим на организации, болници като Пирогов и всички останали болници да има стабилитет по отношение на заплащането. Макар и 85 на 100, но да бъдат сигурни, че ще ги получат тези пари. Професор Балтов. Ами аз мисля, пак казвам, че следващата година не ни чака нищо добро и затова по-скоро се търси да се запазиме хората, отколкото да търсиме някакви мащабни увеличения на заплатите, за съжаление. Разбира се, ще има увеличение на заплатите. То ще бъде свързано именно с тези пари, които се получават в повече, защото ние пък трябва да компенсираме най-вече медицинските сестри, защото те са в момента те ще бъдат най-уязвими, тъй като знаете, че минималната работна заплата става 650, санитарите са защитени покрай това увеличение, но медицинските сестри изведнъж пак ще колабират и техните заплати ще бъдат много по-ниски, колко спрямо санитарите, докато лекарите знаем, че повечето от тях работят и на две места, имат възможности да взимат и допълнителни доходи, допълнително стимулиране, чрез операции, чрез консултации, докато при сестрите това го няма. И затова мисля, че ще бъде направено необходимото, ще бъдат повишени заплатите, поне в Пирогов на сестрите, така че ние да получим някаква устойчивост и през следващата година да си задържиме персонала. Това ни е най-важното в момента. Не искаме повече персонала да напуска болницата. Недопустимо е чрез координационен център да се определя кой болен в коя болница да отиде или болните да бъдат премествани от една болница в друга. Къде отива правото на избор на пациента?
В случая право на избор може да има, ако има възможност да бъде лекуван някъде. Но ако, примерно, Пирогов е изцяло запълнен, а той иска в Пирогов, как да стане? Няма как да стане. Господин Марков. Въпросът е важен и наистина е дошло време да бъде търсено решение чрез координационен център, защото мисля, че професор Балтов го сподели в един момент. Става дума за следното. Пациентите, които са с коронавирус, имат много и много често съпътстващи заболявания. В такъв случай координационен център трябва, или триажа, който преценява къде да бъде разпределен този пациент, трябва да вземе отношение и да разпредели там, където той може да бъде лекуван и с основните си заболявания. Тоест не е без значение дали този пациент ще попадне в едно лечебно заведение, където няма тези специалности, или ще отиде в лечебно заведение, където той ще може да бъде, да продължи да бъде лекуван, защото той няма да загине от коронавирус, той ще загине от основното си заболяване при осложнението с вируса, който знаем, че не прощава. Така че аз съм убеден, че координационен център има място и функцията би била полезна за цялото общество и би решил въпроса с правилното разпределение, защото ако оставим въпроса, както беше в миналото, лекарите от бърза помощ да решават на място къде да закарат един болен, знаем, че те се сблъскаха с неопределими проблеми. Карат пациент в една болница, не могат да го осигурят да бъде прият, налага се го транспортират в друга, там има проблеми. Е, така е, точно това. Едно футболизиране, което пречи на обществото. Когато се погледне отстрани ситуацията, тя често изглежда наистина много небалансирана. Питам ви, не знам дали въпросът е достатъчно коректен за съсловието, към което принадлежите, но създаде ли тази криза противопоставяне? Частни болници, държавни болници, малки болници, големи болници, големите градове, където всичко е окей, малките градове, в които има проблем. Вътре в самите болници, медицинските сестри с техните заплати, ангажименти, лекарите, създаде ли доктор Попов, честно? Дефицитите в системата се видяха много ясно. За мен е, въпреки че работя в голяма сравнително болница, университетска, здравеопазването не е да имаш в един няколко града, няколко големи болници, които всеки дневно пускат, защото ние влизаме в един пълен абсурд. Всеки дневно се пускат, включително и през съобщения към медиите за уникални операции, за уникални неща, които се случват в нашето здравеопазване. В същото време реалността не е... За скъпа апаратура, да, за важни лечения. В същото време реалността не е точно такава. Здравеопазване е нещо, което имат, например, в Германия. Тоест навсякъде, където отидеш, в която да, и да е болница, ти да можеш да получиш наистина адекватно лечение, което да е съизмеримо. Разбира се, ще има разлики, но не трябва да се чак толкова. Равнопоставеност, казахте. Да, това е един от принципите на здравната система. Как да, да има равнопоставеност. Да има тази равнопоставеност в момента и нямаме ние. Тоест, един болен, независимо от това, което се каза, независимо къде се намира, трябва да получи адекватно. Но от друга страна, с ресурса, който ние разполагаме, ние не можем да си позволим това. Да не забравяме за Германия колко се отделя 10 на 100, 11 на 100 от брутния вътрешен продукт в Германия се отделя за здравеопазване. А ние колко сме? Ние отделяме 4,1, 4,5. Отговор на въпроса за многото пари. Така, втория въпрос. Като вземем колко е здравната вноска, в Германия 11%, при средна работна заплата около 2200-2300 евро, не искам да ги смятам, при нас средната осигурителна вноска при среден осигурителен доход 1000 лева е 80 лева. Тук обаче искам да използвам предаването за един проблем, който дълго време вълнува. Това е какво правим с здравно неосигурените лица. Оня ден министъра на отговор на въпрос в парламента отговори, че здравно осигурените лица са 600 000 в България. Ние нямаме политика по отношение на здравно неосигурените лица. Те какво могат да ползват в този момент? Единствено спешната помощ. Но това в реално в ежедневието не е така, нали така, професор? Как да не е така? И така е. При нас всичките неосигурени и да ти получават с помощ. Извинявайте. Да, това исках да кажа. Той няма достъп нито до личен лекар, нито в болницата, ако не си плати. Тоест, ние тези хора сме ги оставили без грижа за тяхното здраве. Сега даваме по 50 лева
даваме храна, но не даваме шанса тези хора да се лекуват. Това са 600 хиляди. Разбира се, между тях има хора, които имат доходи, но те са много малко. Тоест, ако държавата няма политика по отношение на тези хора, в много държави на света се създават така наречените буферни социални фондове. И от тези буферни социални фондове се плаща на болниците за лечението на тези хора. Значи ние имаме един нищожен, бих казал, фонд около 3-4 милиона и за да вземеш менеджера на болница да вземе тези пари, трябва да попи... Той знае, доктор Марко, какви документи трябва да попълни и в края на краищата лечението остава за сметка... Борим се всеки ден. Лечението остава за сметка на осигурените лица. Тоест, отново казвам, една от причините за дефицитите на болници, че те лекуват тези хора, а те не могат да не ги лекуват. Той не може да го остави. И аз отново ви питам. Тук в случая като менеджери, като хора, които ръководят болнични заведения, как без значение дали си в малък или голям град и в каква болница си, да си спокоен, че ако не дай си Боже имаш нужда от болнична помощ, заради в случая говорим коронавирус, да си сигурен, че ще я получиш? Аз мисля, че ние даже на тази маса изпаднахме в едно противоречие, когато казахме да, много е хубаво да имаме големи болници като Пирогов, без никакво съмнение, решаваме си проблемите с здравеопазването, това би било добре. Това обаче автоматично означава, че не трябва да имаме лечебни заведения в малките и отдалечените градове. Тоест, баланса на системата не е решен правилно, именно поради липсата на приемственост и на перспектива и на дългосрочна здравна политика. Не говоря за едно правителство. Ние страдаме от този проблем от десетилетия. Тоест, не говоря и за две и за три назад. Тоест, ангажираността на всяка политическа система или всяка политическа партия да следва политиката на предходната по отношение, поне на здравоопазването. С цел подобряване здравния статус на нацията и с цел решаване на проблемите, за да може да се възпроизвежда това население, нещо, което виждаме, че не се случва по добрия начин, се решава и по начин, по който да речем, можем да спокойно да твърдим. Ами, ние в момента в нашата страна имаме вече достатъчно магистрали и добри пътища, за да не очакваме на всяка керамида и на всеки три къщи да има болница или лечебно заведение. Това време отмина отдавна. Отдавна всички пътища зимно време или голяма част от пътища се почистват. Аз си спомням, като бях дете, че месеци наред не можехме да стигнем, примерно до баба и до дядо. Те бяха изолирани, нямаше начин да стигнем до тях. И тогава фелшера, който беше на място там, или здравната служба, трябваше да им решава проблемите. Сега имаме изключително много транспортни средства, говоря като абсолютен размер, добри пътища, много по-добри пътища, да, желаем повече, без съмнение. Така че политиката здравната, която да реши този проблем и да го планира по начин, по който да се покрият здравните потребности на населението, защото и кадрите са момент, който трябва да бъде решен правилно. Кой ще отиде в момента, както каза доктор Попов, ако няма мотивация и ако няма достатъчно средства в инфекциозно отделение в някоя болница, в някое малко населено място? Няма да отиде никой. Тоест, политиката е важна да бъде трайна, последователна и следвана от всички правителства. Професор Балтов. Първо да направя една забележка, да, че всички спешни състояния са абсолютно безплатни и пациентите не ги заплащат. Така. Нали, това, да. Това е спешната помощ. Да, да. Точно така. Що се отнася до високотехнологичните лечения, примерно както да речем в Иван Рилски в неврохирургията или в там някоя друга, примерно както и в при господин Марков, мисля, че Сити клиник трябва спокойно да се знае, че никъде по света високоспециализираното лечение не е без пари. И някакси има някакво доплащане, малко или много. Но това, което е наистина важно, е ако има и такива фондове, буферни, които се създадат, това ще подпомогне всички и всички ще работим много по-спокойно, защото ние сме търговски дружества, а бидейки търговски дружества, никой на нас не ни плаща тези разходи. Те ни остават като дефицит на края на годината. А какво стана с електронните здравно-осигурителни карти, пишат хора? Те сега се сещиха за всичко, за което са слушали през годините. Не питайте. Това ще отговоря на този въпрос. Да, хайде. Това е, как не да кажа, се. Разбира се. От години и се финансира това, и се финансира това нещо, и никога няма сполучили в край. Очевидно, че има интереси да не се въведе. Точно. Това е моето дълбоко убеждение. И защо, глед, професор Димитров? Защото се осветлява всичко. Защото се осветлява всичко. Сега смятаме, че от нова година ще излезе първия продукт, електронната рецепта. Даже днес се взима и решение как да направим за всяко лекарство, го казано на езика на хората, да има ЕГН, т.е. да може да го уточним. Ако има такава система, електронна система,
тогава много от процесите в България ще бъдат осветени, ще бъдат ясни и лекарите, които са от другата страна, ще разполагат с толкова много информация, която еднократно ще бъде сложена в така наречените здравни досиета и те ще могат да я ползват. Очевидно, че има интереси да се върти работата на много места и да не се финансира. Сега, резултати на основния въпрос в предаването ни, след това останаха около 2 минути и половина, може би 3, за финални реплики. Опасявате ли се, че ако се разболеете от COVID-19, здравната система няма да е в състояние да ви лекува? Да, казват 53,1%. Намалили сте броя на хората, които се опасяват, с малко над 2%, което си е постижение в тази ситуация. Не смята 41,4% от запитаните и техния брой е намалял с малко под 2% и сме увеличили с 4 тези, които казват, че трудно могат да преценят. Песимистите преобладават, но бих казала от опита на нашия екип в допитвания, не е толкова широка ножицата между хората, които все пак очакват, че ще получат адекватна помощ. Сега е време за последни реплики, доктор Попов, от вас. Той е един риторичен въпрос, свързан с, нали, изпадаме в абсурда. То няма пари за здравеопазването, че не са достатъчно като абсолютна стойност. Пък през всичките тези години така ми е направило впечатлението, че въпреки това доста се инвестира в частни болници. Тоест, елементарната логика е, че някъде просто се губят парите в крайна сметка по цялата верига. Андрей Марков, реплика за финал. Много добре поставихте да се изкажа след доктор Попов. Аз мисля, че това, което коментираме в момента и току-що подадената реплика, не е феномен за България, то е практика в страните с пазарна икономика и ние не сме изключение. Тоест, ако твърдим, че искаме да сме свободна пазарна икономика, то инициативата е оставена и всъщност, нека и друго да отбележим. Кой инвестира в здравеопазване в България? Да не би големи инвеститори чуждестранни, както е в Турция или в други страни. Основните инвеститори в България в здравеопазване са самите лекари. Тоест всички практики частни. 80% от лекарите, доктор Попов, работят частно в България. 80%, това е статистика. Тоест въпрос частно, държавно, частно, обществено или публично. Аз мисля, че в момента или сме закъсняли, или ако искаме да върнем лентата назад, няма да успеем, защото ще ни коства огромни средства, без никакво съмнение, и едва ли ще доведем до успешен край едно подобно начинание. По-добре да развием това, Григор, което Димитров. Имаме по подходящ начин. Вижте, знам и с колко пари разполагаме следващата година. Аз бих казал, дай Боже, тези приходи, които очакваме да постъпят, ние трябва да бъдем много дисциплинирани. Да се грижим за собственото здраве, да се грижим за да не разнасяме болестта, т.е. да не вредим и на другите. И най-важното, дисциплина, както се казва, дистанция, дезинфекция и самодисциплина. Това мога да кажа. Професор Балтов, тук преди да ви дам възможност за последна реплика, поне попитайте, казва някой, който ни гледа, какво ще се случва с отделенията, в които се лекуват болни с COVID? Какво ще се случва с лекарите там? До кога ще мизерстват и изнемогват? Аз мисля, че около 7-8 пъти говорихме за това, но ако има още нещо, което искате по-ясно да кажем, нека да го кажем сега. Мисля, че тези лекари и персонала, който работи в COVID отделенията, в никакъв случай не е оставен на произвола на съдбата. За съжаление, знаете, че тези хора все пак трябва да отговарят на някакви така параметри, за да могат да работят в тези отделения. И аз силно се надявам, че те няма да бъдат забравени през следващата година за тези 1000 лева на първа линия. Надявам се, че този проект ще бъде устойчив. Ще видим, още не се знае, но може би ще има тези пари. Така че силно се надявам да разберат, че това ще бъде устойчиво и няма да бъде, нали, само до нова година. Кампанино, да. Да, и другото, което е, че много ми се иска тези 55% да намалят поне на 25%. И силно се надявам, че хората трябва да разберат, че носенето на лични предпазни средства не ги убива, напротив, то ги спасява. Благодаря. Благодаря ви и аз на всички за участието в това предаване. Само накрая да кажа нещо на хората, които писаха, че някъде се бавят в реалността тези 1000 лева, които трябва да се получат за работа в COVID отделение. Затова сме медиите. Ние сме правили вече няколко такива материала. Така че хората, които имат нужда от такава помощ или ако има такава ситуация, може да ни сигнализирате и на нас.
да бъдем здрави всички и нашите зрители. Успешна, приятна и спокойна вечер.